Мили дами, както знаете, аз съм огромен фен на всичко натурално и затова ми е голямо удоволствие да работя с Yana Essentials. Ще започна с това, че те имат Black Friday и абсолютно всичко в сайта намалено на 30%. Искам да започна с най-новия продукт, а именно тази паста за зъби, която е 100% натурална. Съдържа постбиотик, поморийска луга и смрадлика. И на мен лично вкуса много ми харесва. Искам да ви кажа, че за първи път използвам паста за зъби, която е 100% натурална. И разбира се, предназначението й е да държи зъбите ни чисти, антибактериална е и е подходяща за чувствителни зъби. Аз имам чувствителни зъби и се боря с този проблем от много време. Вече съм малко по-добре, но тази паста ми се отразява чудесно. Така че искам да ви призова да я изпробвате и все повече и повече да наблягаме на натуралните продукти, защото нямате да представа в дългосрочен план колко зле влияят химиите върху тялото, върху лицето, косата, както и зъбите. Така че ви приветствам да я изпробвате и ви оставям линк за сайта.